Представям ви Весели и кисели, най-новата книга на издателство Позитивно образование. В нея се разказва за света, погледнат през детските очи. Историята, разказана в книгата Весели и кисели, ни напомня, че зад всяко детско не може да се крие вселена, пълна с чудеса. С предговор от любимата на поколение българи Лара Златарева, известна като Кака Лара. Често може да ни изглежда, че децата са непослушни, а те просто са потопени в своето въображаемо приключение или мисия. Децата живеят в свят, където всичко е възможно. Историята започва с обичайното ежедневие на Ема и нейната майка, които се приготвят да излизат. Мама мисли, че Ема проявява капризи, но тя просто е категорична с някои нейни избори и отказва да обясни на майка си защо така реагира. Те отиват в магазина, където на мама всичко и се струва сиво и скучно и просто иска да напазарува по най-бързия начин, но Ема открива един нов свят на приключения и тайни мисии. Докато пазаруват, тя се запознава с едно лимонче, което е паднало от рафта с плодовете. Мама Лимонеса му се кара по същия начин, по който майката на Ема се кара на нея. Затова Ема и Лимончо тръгват да обикалят заедно из супермаркета, като се запознават с много нови приятели, като Леля Зелка, Голям Прас, Броколита, Целинар, пиратът Пътладжак, който е тръгнал за съкровище от шоколадови монети. Всички те ще отведат Ема и Лимончо в един нов и много различен, необикновен свят, който ни напомня, че понякога е нужно просто да се оставиш на въображението си. Интересните илюстрации поддържат интереса на децата и те с удоволствие продължават да четат страница след страница. Книгата е чудесно лятно четиво. Ако искате да научите повече информация за нея, разгледайте нашия сайт позитивнообразование.com.